してください。Дайте, моля, да стоим тук, не? Да. Дайте, моля, да си един компресор, да може да дъхнат въздушни филтри. Трябва да е биолога. Хай как си стъпва така? А, стъпва си. Айде, Зинка! Повече газ! Турина пътека! Ще се обърнал! Турина пътека! Къде сте го върнал? Обърнал се! Дай да бъде сладко да се! Дай малко! Дай да бъде много! Поводи го, бе, братон, поводи го! Остави го! 10 каза, 10! Другото е дядко! Нека колко леко си за покоре. Добре. Ражо! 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 Моли! Моли, ясно! Ражо! Добре, добре, добре! Задари на карпо, бе! Морския, бил на елко! Отключи ли я бе? Давай, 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 не чакай, го чакай! Добре го тегли, не е толкова стегнат. Това чай, знаеш кога трябва да закачи. То не има стегнат. Но то стере се върне да я заключи. Наши сте го тук. Матенчо, кажи го да пуснеш, ако тегват напред. Знаеш, защото ходиш от там. Не, не. Кажи му да се пренастоянно. Така е, казал край. Това качи га горе. Оставя го така за лебедка. Бали! На това положение... Мани да покоиш, защото може да направим биля. Още малко, още малко. Ще направите по. Кажа бавничка, защото да не го изпуснем пак. Чакай малко, да запали. Запали ли? Запали. Не, бази Волга, да. Напред, напред, бе. Тони, ето, кола на Тони. Ай сега напред. Ай сега напред. Сега напред. Давай, Киро, пали. Пали. Пали пак така, мане, давай. Сега трябва да чукнем. Трябва да стартам само да го чукнем малко да мръдам. Е сега! Пали, Киро, пали вече! И леко! Стига, е така! Давай са, пали и напред! Ама леко напред! И леко напред, Кире! Ай си откине нещо вече, не трябва. Готови виж. Стига! Пали бе, Киро! Леко, леко! А къде бързаш, бре? Дай, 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 пипе! Ма дръж десен! Така, дръж! Дръж десен, бе! Десен! А, така! И леко, колкото мръда! Леко, леко! Бро! Стига, де, сак! Стига! Thank you.
Сакато си е тука. Вади от тука, не мога ли да? Що? Гледа, ако целия влезеш тук и десно. Много е рокаво, човек. Ето, рови го една. Тебе да не си така. Ама той заходи много лошо. Както и Стоян. Отседехме се. Абе, Величков! Абе, никакъв пътека не си. Не си малко само помогна с колелата. Колкото да го нагласи на там. Това не чуеш, че ако насочиш така чело на година, ще не, не, не. Щом се качи, обаче е това, че си дикатурно. Не, ма то го държи тази страна. Ако не го пуска въжета, няма го пуска. Само да набира, да не пуска въжета. Ама Боян сега ще го опъне. Откачете другото въже, бе! Дай! Oh, my God.